Като се замислиш, аз също се прибирам за България. Обаче винаги, може би, вече свикнах в Берлин и трябва да кажа, че наистина, когато се прибера в Берлин, аз се чувствам някакси една идея свобода. Като вкъщи. И аз като се прибера, примерно като се отива в България, Готино е там. не би. Обаче като се прибера... Сякаш си на гости. Да, точно като на гости си едно не мога, не знам какво става. Ама разликата, виж сега, аз го казвам, може би, защото разликата, нали, както виждаш, Данкша, както виждаш, нали, аз съм човек, който малко съм от боята, нали. И там винаги има едно такова, абе ти си еди къв си, ти си еди къв си. На мен не ми пука, защото, нали, все пак живееме тук. Чакай, за коя боя, каква боя говоря? Еми, за моята боя, нали. Коя е твоята боя? И някаква кафеникала, такава, какао, макао, каквото и Аз да е. кафе не пия, ама да разбереш. Разбираш ли? Така е. Виждал съм, примерно, по твоята боя, както ти казваш, дето гош. Искаш да кажеш, че моята боя е готина така. Давай, цяло лято По-испанска, нали? Цяло лято хората твоите боя искат, примерно, нали? Един въпрос имам към тебе, много хубав. Би ли се върнал да работиш в България, ако имаше възможност? Да. Да, бих. Винаги аз искам да се върна в България. Аз също. Искам да се върна в България. Аз също. Тоест... Аз единствения вариант, който да се прибера в България, да имам собствен бизнес. Винаги това, което го правим, ако го правим в България, ти пак ще имаш някакъв успех, но може би няма да имаш тази сигурност или няма да е това заплащане. Емо, виж сега,